СДС ще има нов председател. Кой ще е той, ще стане ясно на 7 юли, когато ще се проведе отчетно изборно събрание на партията. Единственото сигурно е, че настоящият лидер Божидар Лукарски няма да се кандидатира за нов мандат. Всичко това се разбра на конференцията на партията, която се проведе в София, след като първоначално трябваше да е в Пловдив. За разлика от последното събрание на актива на партията на 17 април, когато се стигна до бой, сега обстановката между двата лагера СДС беше спокойна. Време е някое ново лице да оглави партията или може и да не е ново, но освежаване на председателския пост. Аз никога не съм казвал, че СДС ще се съюзява с партията на Валери Симеон. Линията, която и до ден днешен и на конференция ще защитавам, е, че СДС трябва да поеме по-консервативно-патриотичен път. Оттам нататък предстоят, ако разбира се, гласува и конференцията, предстоят решения, които са свързани вече с конкретно коалиране. Вътрешната опозиция в лицето на Емил Кабаиванов заяви, че е възмутен, след като Божидар Лукарски отново не подаде оставката си. Той ще освободи поста едва на 7 юли. Напрежението, което в СДС е от близо година, се дължи на липса на доверие у мнозинството от членовете на СДС в председателя. И неговото нежелание да си подаде оставката на време, за да не стигаме до национални съвети като предишния. Той, забележете, и днес не си подаде оставката. Просто насрочихме национална конференция. Аз не знам човек колко трябва да бъде лишен от чувство за политическа отговорност, за да действа така. Явно сме направили груба грешка с избора на господин Лукарски на последната конференция. И сега СДС изпадна в криза за това. Отново в началото на юли на следващото събрание ще стане ясно и каква коалиционна политика ще води СДС. Дали ще търси съюз с НФСБ на Валери Симеонов или обединение с останалите десни формации. Членовете на партията се съгласиха с едно – реформаторският блок на практика вече не съществува.